Следващата тема. Над 300 литра вода на квадратен метър се изсипаха на места по Южното ни Черноморие и доведоха до бедствието, което освен големи щети взе и човешки животи. 40% от годишната норма за валежи се изляла само за 20 часа в Югоизточна България. За мащаба на бедствието и можеше ли хората да бъдат предупредени по-адекватно? Разговаряме с климатолога Симон Матев. Здравейте! Здравейте! 300 литра на квадратен метър. Кога последно е валяло толкова много? Това първо да кажа, че е колосално количество за нашата страна. Такива валежи не се случват често. За може би 100 години се случват 2 или 3 пъти. Последно такива големи валежи над 300 литра за по-малко 20 часа са паднали през 1994 година. Къде? И забележете отново пак в същия район, в района на Ахтопол. Ако се върнем още по-назад във времето, трябва да отидем през 1951 година, пак по Черноморието, само че този път във Варна, курорта Слънчев ден на днешния Свети Константин и Елена, където падат 342 литра на квадратен метър. Така че Черноморието е област, зона, в която такива валежи са възможни. Това, че са възможни, означава, че щом са се случили до днеска, ще се случат и по-нататък във времето. И отговорът на следващия ми въпрос има много голямо значение по голямата тема природата или човекът носи отговорност за това бедствие. Та, искам да ви опитам, тогава, през 1994 година, стана ли такова бедствие в този регион, в Ахтопол? Първо трябва да кажем, че тогава възможността за получаване на информация беше далеч по-трудна, отколкото в днешни времена. Днес всеки има телефон в задния джоб, вади го, снима и ставаме свидетели на това, което виждаме. През 1994 година, за съжаление, нямаше такава възможност за информация. Да, Ахтопол беше пострадал от това наводнение. Не мога да кажа за мащабите. Имаше ли паднали мостове, порутани сгради, пътища? Имаше ли жертви тогава? Не мога да кажа точно в момента по тази тема, защото самия аз съм бил не много по-възрастен, така че няма как да го проверя това, но със сигурност такива огромни количества валежи, които падат, нанасят инфраструктурни щети, то с такъв голям размах. Есента вали, това е ясно. Какво обаче ни очаква през следващите няколко седмици? Така, първо да кажем какво ни очаква през близките дни, за да успокоим хората, защото и днеска в района на Странджа, изобщо по Черноморието, има доста облаци, дори вече преваля на места. Валежите, които днеска ще се случат, ще бъдат доста по-краткотрайни като време траене, като интензивно също ще бъдат доста по-малки, изобщо не трябва да очакваме да нанесат кой знае какви проблеми. Въпреки това, заради падналите огромни количества валежи през изминалите дни, почвата в района на Странджа е доста преовлажнена и е възможно дори по-малки количества дъжд така да създават усещане, че предстои нов потоп. Не, почвата няма да успее да поеме, казвате, така ли? Да, защото все още е преовлажнена, нямаше време достатъчно да изсъхне. Въпреки това, днешните валежи, които ще паднат в района, са в рамките на 2 до 5 литра на квадратен метър и не би трябвало да доведат до нови проблеми. Знам, че метеоролозите не обичате дългосрочните прогнози, но ако ви върна на предишния въпрос, в следващите седмици какво ще се случи? Ще отговоря, разбира се. Като цяло времето в температурно отношение ще бъде по-топло от обичайното. Очакват ни една топла есен. Във валежно отношение обаче почти всички световни числени модели дават валежна есен за Балканския регион. Не мога да кажа кога ще се случи следващия валежен период с големи валежи, но при всички положения с тази топла вода на Средиземноморието, на Черно море, много лесно могат да се създадат такива бедствени ситуации. За съжаление казвам, такива колосални валежи много трудно могат да се прогнозират няколко дни напред. Имам тези въпрос. Валежи... Имам въпрос. Да. Той е свързан вече не толкова с прогнозата, колкото с климата. Така. Министра на екологията каза в нашия сутрешен блок, че такъв потоп, такива поройни дъждове
от тук нататък ще има по-често, ще бъдат още по-поройни и нямаме необходимата инфраструктура. Съгласен ли сте поне за първите две? Ако за второто не сте експерт. Самия министър се основава на наши оценки, така че той казва това, което казват климатолозите. Е, колко повече от 300 литра на квадратен метър ще ни сполети? Ами, давам пример. Отиваме 300 км на юг от нашата граница, отиваме в централна Гърция, където за 2-3 дни паднаха, забележете, 800-900 мм дъжд. Затова и картините там са като след страшния съд. Така че новите реалности са това. Възможни са неща от екстремна гледна точка, такива, които не сме се надявали, че можем да видим, но ето, те се случват. Така че ние трябва наистина по най-спешен порядък да се създаде стратегия и планове за действие при такава ситуация. Добре, господин Матев, много ви благодаря за това включване. Може би е добре това нещо да го чуят и експертите, които ще приемат и които ще участват в междуведомствената комисия, която ще уточнява какви са причините за огромните щети и трагедията в община Царево. Да имат предвид, ще вали повече, по-големи потопи възможно да ни очакват, ако не вземем адекватните мерки, за съжаление, може би по-големи трагедии. Останете своя ден.